от 6 до 8 години. Тя се нарича Откриватели. И сега ви предлагам да започнем с една книжка от българска авторка Мария Мартин. Тя е авторка на поредицата за градът на скейтбордовете. От книжката за как Баба Борди полетя с балон ще ни прочете авторката на друга българска книжка Радостина Николова. Заповядай, Ради. Ради е авторка на поредицата за мотовете ни, много симпатични и пухкави животинки. Здравейте на всички! Дечица, искате ли да дойдете тук при мен, за да ви разкажа една много хубава приказка от една прекрасна поредица и да може да гледаме по-добре картинките, понеже те са страхотни? Елате да седнете тук при мен. Малко ми е висок този микрофон. Супер! Елате всички! Разбира се, заповядайте, колкото сте повече, толкова по-весело ще бъде. Някой познава ли тези книжки за градът на скейтбордовете в тази поредица? Тя има една българска авторка, както каза Лори, която се казва Мария Мартин, и те са 7 или 8 вече станаха тези книжки и разказват историята на един град, който е много интересен, защото вътре всички се движат върху скейтбордове. Всички жители, всички обитатели карат скейтбордове. И малките деца, и дядовците, и бабите, всички. И аз сега ще ви разкажа за историята на една баба от градът на скейтбордовете, която е полетяла с балон. Защо? Ще разберем сега. Илюстрациите, между другото, също са дело на българска художничка. Тя се казва Ива Груева и са много хубави. Так, само малко ми стече, така. Един летен следобед над града на скейтбордовете се появил огромен балон. Балонът бил толкова голям, че се виждал от всеки край на града. Извисявал се високо над сградите и подухван леко от вятъра, бавно се носил към синята планина. Ето го балона как пристига над града. Голям, шарен и цветен. Какъв е този балон? По това време Боб и Ребека, които са две дечица, които живеят в градът на скейтбордовете, помагали на дядо Скейто. Дядо Скейто пък е един дядо, който живее в градът на скейтбордовете и е много умел в карането на скейтборд. Та момченцето Боб и момиченцето Ребека помагали на дядо Скейто в зеленчуковата градина зад къщата. Децата първи видели балона и очудено извикали: Дядо, виж, идва огромен балон в нашата градина. Балонът се е в небето над тях. После започнал бавно да се снижава и малко по малко да приближава. Бил шарен и много красив, а в долната му част с червена пантелка била вързана плетена кошница. От кошницата се веело знамето на града, а отвътре се показвали бяла козичка и възрастна жена. Ето го балонът, вътре има една козичка и една баба. И той се снижава в градината за очудване на Боб и Ребека. Откъде ли идва? Дядо Скейто се подал и зад голям корен с домати оставил пълната щайга и радостно възкликнал: О, баба Борди, здравей! Здравей, Бека! Добре дошли у дома! Дядо Скейто се познава с баба Борди и я приветства в градината. Здравей, дядо Скейто! Здравейте, деца! Отговорила възрастната жена. Много съжалявам, че не успях да се върна по-рано, когато направихте годишното състезание. Но разбрах хубавата новина, как Боб е помогнал на началника на града. Дочух и колко весело е било. Браво, Боб! Искам да те поздравя. Много ви благодаря, викнал засмяно Боб, а когато балонът се отдалечил, леко се озадачил и попитал: Дядо, коя е тази мила жена? Аз не я познавам. О, това е дълга история, деца, казал дядо Скейто и седнал на земята, а край него се разположили децата. Сега ще ви разкажа. Преди години, когато аз бях малко по-млад и скейтбордовете още бяха по-различни от сега, имаше по тези места една дребничка, добра жена. Казваше се баба Борди и беше родена толкова отдавна, че още по тези времена никой не помнеше възрастта. Живееше в къщичка, малко извън града,
сред вековните дървета на Боровата гора до стръмната пътека към Синята планина. Най-добрата й приятелка беше козичка, наречена Бека. Баба Борди я обичаше с цялото си сърце и се грижеше за нея от добре по-добре. Ето ги как живеят козичката и баба Борди. Вие на село имате ли баби и дядовци, които се грижат за козички? Аз имам баба и дядо, които дори за прасета и крави. И за прасета, и за крави. Леле, ти си голям късметлия, щом имаш толкова много животни на двора. И така нашата баба Борди с козичката живеела в една къща извън града. Всички хора я познавали и много я обичали. Всеки ден тя ставаше преди изгрев слънце, взимаше кошницата за билки, слагаше парченци хляб в торбата и тръгваше с Бека към планината. Катереше се по скали и чукари, стигаше до най-отдалечени места, там, където бяха поляните с най-вкусната трева. Ходеше през храсти и шубраци, чел до тайнствената пещера, до самия извор на бурната река, за да налее на козичката от най-бистрата вода. Щастлива и доволна беше Бека през деня. Тичаше около нея, близваше я по ръка, а от благодарност вечер даваше вкусно мляко за възрастни и деца. Така се живеят добре козичката Бека и баба Борди. Тя събираше горски растения